Днес ще се запознаем с един велик физик. Той се казва Исак Нютон и искам да ви попитам дали някой знае за него. Трябва да се върнем в миналото, за да проследим неговия път. Кажете. Според защо трябва да гледаме в миналото, вместо това защо не гледаме в бъдещето и напред? За да гледаме в бъдещето, трябва да знаем и да познаваме и нашето минало. Трябва да живеем в настоящето, за да имаме поглед и в бъдещето. И затова този час ще се запознаем с делото на великия Исак Нютон. На 25 декември 1642 г. в града Улстроп е роден малкият Нютон във фермерско семейство. За жалост, няколко месеца преди раждането му бащата умира. Майката, опитвайки се да оправи личния си живот, се премества и оставя малкия Исак да живее с баба си. Майко, не мога да се справя с това дете. Ще се мъчи само при мене. Аз отивам в друг град да оправя живота си и оставям Нютон при тебе. Добре, че домове ще се грижат за това дете като очите си. 30 минути след получаването на малкия Нютон. Хапвай, баби, за да пораснеш голям, силен и най-вече умен. 19 години по-късно в университет Кембридж, Англия. Още от 19 годишна възраст Исак е подложен на изпитания и за да остане в университета, който иска да учи, трябва да чисти половете в класните стаи. Чисти, ако искаш да учиш. След всички преживявания, мъчения и препятствия, Нютон завършва университета Кембридж на отличен. Виж, бабо, вървах да ти покажа какво постигнах с моя успех. Браво, чедо! Винаги съм знаела, че ще успееш. Много труд и упорство получи заслужената оценка. След дипломирането Нютон се завръща в университет Кембридж през 1667 година, но вече като преподавател. Добър ден! Може да видя как се погрижи за парцалата, като мен нямаше? Добър ден, мой момко. Добър ти ден. Много си смел с въпросите. Смел съм, все пак сме колеги. Боже, и този стана научен. Нещо казахте? Не. Исак Нютон на конференцията на Айзак Бару през 1669 година. Аз съм Айзак Бару и ви представям вторият професор по математика и моят достоен заместник Исак Нютон. Благодаря ви! За мен ще бъде голяма чест да бъда ваш заместник. В 1671 година пред Кралското научно дружество. Дами и господа, днес сме се събрали тук, за да представим новото изобретение на Исак Нютон, така нареченият телескоп. С него можем да видим космоса пред очите ни. Здравейте, млади момко! Виждам, че имаш талант. Искаш ли да станеш част от Кралското научно дружество? Да, за мен ще бъде голяма чест. Тогава приветствайте с ръкопляскания на новия член на Кралското научно дружество. През 1675 година Исак Нютон издава хипотеза със светлината, в която доказва, че бялата светлина се състои от 7 цвята. Това са 7 цвята на бялата светлина. Какви са цвета на бялата светлина? Как го наричаха римските учени? Земно привличане. Но как му беше името? Няколко размишления по-късно. Еврика!
Нарича се гравитация. Исак Нютон умира на 31 март 1727 година поради натрупан живак в организъма, в резултат от заниманията му по алхимия. Фактът с ябълката е до някъде истински, но идеята за гравитацията му се ражда, докато наблюдава комета с новоизобретения си мощен телескоп. А вие знаете ли, че Нютон е бил еретик? Тоест, човек, който се отклонява от официалната вяра на дадена религия. За 2 мандата в парламента единствените му думи са били: моля, джентълмени, да се затвори прозореца, че става течение. Ученици, запознахме се с делото на великия физик Исак Нютон. Има ли от вас някой желание да разкаже за това какво му е направило най-голямо впечатление в този филм? Краси? Да, Исак Нютон е велик физик, който благодарение на него откриваме гравитацията и ако не е бил той, света няма да бъде такъв, какъвто е сега. Да, благодарим ти.